С една ръка управлява. Да не е обикновено. Ела. Хайде! Да, бе! Хайде! Има едни колички пълни с плодове и с зеленчуци. Ага. Да я купа. Киро, вика, тя няма да знае какво да я прави. Как няма да знае? Айде. Къде е, бебе? Е. Малко и тежи отзад. Иска да е много, виж. Но ти не може да вървиш малко с количката. Ей, Мише! Мише! Айде. Да не е пипаваш. Я ни пипай количката. Михаил ми то бебето ще получи слънчев удар по самото касенника. Вече се чувства готова да кара голямата количка. Да я караш да е ближи, не е точно ясно, защото търсиш касен. Чакай да види какво съм оставила. Здравейте, се буду мечката.